положението за сега тук. Ще разгледаме какво се случва. Това е инсталация за камина с водна риза. Тук ще е камината. Там отива за радиатор на оная стена. Там отива за радиатор в кухнята. Банята. И тук едното слиза надолу за дедовата стая, другото влиза в моята стая. И така, общо взето ще се топиме на дърва за сега. Защото иначе това голямо пространство с друго ще излезе доста скъпо за да се отоплява. Идеята е да не плащаме никакъв ток. Трябва да запомним точно къде минават тръбите, да не стане някаква грешка в бъдеще. Красота! Това е за сега.